Добро утро! Днес над страната ще продължи преносът на топъл въздух и максималните температури ще бъдат между 30 и 35 градуса, но отделни места в низините и до 37. Денят отново ще е слънчев, от време на време ще се появяват и облаци, като по-значителна ще е облачността след обяд над планинските райони от Южна България. Ще духа умерен северно от планините и в Източна България временно силен югозападен вятър. По-късно в Дунавската равнина вятърът ще започне да се ориентира от северо-исток и ще се усили. Днес също предимно слънчево време и малко повече облаци над масивите от Южна България. А тази красива планинска гледка от езерото в местността Хайдушки поляни в Родопите ни изпрати Стефан Пальонгов. Ако и вие искате да споделите с нас колко красива е природата през пролетния месец май или пък някое явление свързано с времето, очакваме вашите снимки на времето @bnt.bg. Сега да погледнем и към температурите в планините. Днес времето ще бъде топ, но доста ветровито, с силен до бурен вятър от запад-югозапад, с температури по най-високите върхове от 11 до 15 градуса, в курортите от 25 до 31 градуса. По-голямата част от Балканите остават под влияние на гореща вълна. Температурите на полуострова още ще се повишат и по-голямата му част ще бъдат по-високи от обичайните. Дъждовно и доста по-хладно, обаче ще е времето в Словения, Северна Хърватия, както и в крайните северни райони на Румъния. Превалявани от дъжд ще има на Пиренейския полуостров, в Южна Франция и северните райони на Италия. Дъждовно ще бъде времето в Австрия, Чехия, Словакия, както и в по-голямата част от Украина. А в зоната на валежите попадат и крайните южни райони на Германия и Полша. У нас през почивните дни температурите слабо ще се понижат. В началото на следващата седмица за половина от снежи се повишава, като прогнозата дъжд във вторник. Такова време ни очаква. От мен хубав и усмихнат петък.